Коста, хорица, тук сме алфата и Васето. Нема храна, Васето. Нема храна, Васето нема. Сега ще биеме канибалчета. Къде сте, бе, майка ви турска? Ето го той иска за фейс текил. Али уж имаше? Па тук чувах странни звуци. Лели, закресих са. Ела тука, бе, звероподобно. Звероподобно. Го е. Така, това не е къщата. Весо така, защото страни имам бяла лента, черна лента. А, виждаш ли... Васе, виждаш ли името? Сега да ги оправя. Не сме направили още покрива, ама... Просто остави. Небето е красиво и не върви с 20 FPS. Само спокойно, това ще се прави. Аз идвам от тебе. Аз пазя... Много ме дразни едно от това нещо. Стой в самолета. Вижте. Тук само някакви храсти ни излизат. Вие къде сте си построили къщата, бе? Мани, Къде си? ние сме тук Орица. Построили на... Само един петко знае къде. Аз хубаво вече на минута до там. Спокойно, тя е една ограда, дълга 50 метра. Аре, Ето го някой. Ела бе, Алфа. Весо, ела бе. алфата. Аз съм негър. Не знам, че си негър. Расист. Може ли рестарт играта си правя настройките? Добре, да по-бързо. Расист. Кой ли? Как да лидно? Хито видео. Бай-бай. Хито Windows. Това тук искам да го джамна. Не стана. Защото пък аз сега графики. Чакай, ще одим нещо да ям. А Весо, на колко трябва да са ми графиките? Гледайте как се лови реба. И са ми на лоу, на макси на лоу. Аре. Една. Плей! Въобще една. Ха! И ловец съм. И дибар съм. Join game. Майко. Не знам защо лова риба като същ вид. Тук колко сушени плодове имаме. Марти геймплей. Да, същото. Рефреш. Вижте, имаме си каминка. Сега ще видите, това е. Марти, ти още ли снимаш, бе? Да. Сега ще ти дам ядене, ако искаш. Между другото, Василия, ако ме виждаш, брат. Като влезнеш, тук има толкова много храна. Не, няма нищо. Има много храна, бе. Има цел бидон. Цел бидон. Говоря за къщата ни, бе. А. О, не, дано пак да не почвам с интрото, ай, не. Моля само едно да не съм негрокош. Негрокошци. Негрокош, аз съм негрокош. А пък, то, кажи, Веско има те иска на I love Trave. Не обичам влакове. Аре бе, пиленце! Нали, майко... Василчо, Василчо. Ти Веселин Маринов, къде си? Майната ти. Веселин Маринов. Васили, какво направим? Хорицата е тук се суват на майни. Някаква количка, махай се. Излетят във въздуха. Тая количка сме сложили. Дай ми са. С тази колички си обозначаваме къде ни е самолет. Как си? Това беше хубаво. Не, ти наистина не си негър. Не знам какво да правим. Абе, къде беше езерото? По-анимиран. Веселине! Да, Веселин, къде беше езерото? езерото. Да, голямото. Значи български. Езерото! Езер! Нещо изядох.
Научи ти български. Гъба изяде. Как се отваряш инвентара? И. Добре, имаме още... Тихи. Аз нямам къща, че... Там имаш колкото си искаш храна, брат. Батле, ние тук с Весо направихме ебати месарни стават. Отивам до лодката. Я вижте! Що отиваш? Това как се движи мазно, това видяхте ли го? Що отиваш до нея? Туруру. Да взема въжетата. Добре, ти я знаеш. Беше играли сме заедно на предишната версия. Браво. Това е най-яката версия. Брат, ние сте играхме на 34. Това е, брат, и 50. Пак го направя, съм пълен, бат. Нищото не игра да фореса, все пак. Аре, искам някой да ме шибам. Окей. На лодката съм. О, Взех въжетата. Отивам сега довътре, взем и още неща. О, това беше гнуснуват. Това беше вече гнуснуват. Не. Що, какво стана? Бате, закачих една рибка лад и тя ми застава пред лицето, бате, разбираш ли? Колко беше гнусно, не. Това беше най-гнусното нещо, което съм виждал. Василе, ела при мен. Защо? Бързо. Добре, като свършиш, нали? Тичам към тебе, ма защо? Като си свършиш, там работата свърши. Аз тук нямам право да излизам, защото Идвам, канибалите нямам ще много идват. енергия. Знаете, ще щупа едно дърво. Без какво има, бе? Малко да почупаме. Ти си много надалече. Аз нямам и енергия. Аре, бе, енергия. Спешно ли или не? Човек, това са скелети. Какво искам да видя? Трябва да ги вземе за факлите. Манити. Аре, чупи си това дърво, бе. Ела бързо преди да се стъмнило. Майко. Така, Па вземи първо тези бахнал. работи. Всички. Аз съм целия в кръв. Ето и това тук. Не знам нещо. Ето тези скълбе тук, къде бяха стои. Добре, стой. Нямам камъни. Добре, ела тука. Аз ще взима и скелетите. Кости, кокалите. Нищо масла. Ето тук е, виж. Виж, ето тук е кокалска. Скелета. Сега, стой. И добре, хора, това беше малко Крак. клип на играта на Фурес. Вземи скелетите. Нямам черепи. Спираме Нямам място, който след... черепи. Добре, прибираме се. Не. И чакайте следващия клип. Бай!